Община Стралджа има древна и богата култура, която и до днес се е съхранила в автентични народни обичаи и празници, които са доказателство за това, че българщината в региона е съхранена и почитана. По традиция, за пореден път през месец май се проведе традиционния празник на народното творчество Мараш пее. На препълнения площад с почитатели на народното творчество, чието засияли лица жадуваха да се насладят на магията, наречена български тракийски фолклор, чакащи да се понесат с нетърпение на крилете на песента и да се залюлеят в ритъма на хорото, станаха свидетели на един силен и горещ старт с откриването на мараша от кмета на общината господин Митко Андонов. Уважаеми почитатели на българския фолклор, драги гости, скъпи съграждани, една голяма обич, едно общо чувство на радост и преклонение към богатото българско фолклорно наследство ни събра всички днес тук, за да съпреживеем заедно красиви и незабравими мигове. Докато слушаме опиянени вълшебния глас на кавала, който свири и говори, докато сме в плен на невероятните звуци на гайдата, докато тъпана ни гони да се хванем на хорото, за да тропнем нашите хора и ръченици, ще се чувстваме българи. И винаги през месец май ще искаме да бъдем част от Народния събор Мараш пее, чието домакин е община Стралджа. Несъмнено имаме своя дял за това мнозина да ни определят, че сме облъчени от фолклорната магия. Няма как да не е така, защото марашът, запял в древни времена, продължава да разпалва обичта ни към българското и ние безотказно работим за поддържането на тази народна традиция. Да, днес не сме в онази красива и уханна местност под Балкана и това си има своите причини. Длъжни сме да отдадем почет към нашите съграждани, които на 5 юни миналата година загинаха в инцидента с взривовете, и да се пожелаем това никога да не се повтаря. Като кмет на общината взех решението тази годишния събор да се проведе в Стралджа. Благодаря на екипа, който коренно промени организацията, за да е приятно на всички. Това е една добра възможност нашият град да покаже гостоприемството си, да покажем как работим и живеем, за какво мечтаем. Всички вие, нашите гости, освен да се радвате на програмата в рамките на събора, ще можете да се разходите по центъра, да разгледате нашия исторически музей, да се спрете пред паметника на Яворов, който тук черпи вдъхновение за написването на Градушка и арменци. Можете да стигнете до нашите паркове Младост и Южен парк, които са пред финал по възстановяване и обновляване. Можете да посетите близки, роднини, приятели или просто да поседнете под сенките на кестените. Наоколо ще продължава да тече буйната река от народни песни, ще строи настроение от танците и музиката. И сърцето ще е пълно с радост и гордост ще изпълва душата. Това може да прави стралджанец. И вие, нашите гости, ще се убедите сами. Тази наша стралджанска земя помни стъпките на хайдутски подвизи, пази спомена на житени ръкойки, поливани с пот и трупани под звуците на тежки жатварски песни. Помни седянките, където работа и закачки вървяли заедно. Тази наша стралджанска земя може да разкаже за хорищата си, където моми и ергени Мегдан делили за надиграване и показ на хубост. Ето защо поддържаме традицията на събора Мараш пее. Имаме нужда да доказваме, че това е нашият начин на живот. Това е нашата сила и радост. Това е нашата гордост. Добре дошли при нас.
Откривам Народния събор Мараш пее Стралджа 2013. Гледайте, радвайте се, гордейте се, бъдете щастливи. На добър час! Великолепните танцори от ансамбъл Въжички продължиха словото му с танците си, а публиката вече беше във възторг. Когато на сцената се качи и обичаната Славка Калчева, настроението се повиши максимално, а на площада се извиха безконечни хора. В продължение на 2 часа никой не се пусна от хорото. Танцуваха стралджанци и гости, горещо и сърцато, съсредоточено и пламенно, с обич и вдъхновение. Държаха се за ръце малки и големи, мъже и жени, като че ли да си докажат колко са силни в своята обич към народното. Благодаря много! Благодаря ви! Празненството продължи в историческия музей, където за 3-та поредна година Стралджанския музей подкрепи инициативата Европейската нощ на музеите. За посетителите, освен мини-изложба на стралджански вадени престилки, чието разнообразие в Стралджа е огромно, се представи и специално подредения кът с лични вещи и отличия на известната народна певица Вълкана Стоянова. Господин Андонов изказа своята привързаност към таланта и песните на певицата, като припомни огромния й принос за обогатяването и развитието на фолклорното наследство на Стралджанския край, след което запозна гостите с другите експонати. Гордост за нас в Стралджа е, че в нашия музей можем да се докоснем до големи личности, като един голям поет на България Яворов, една голяма певица на България, най-голямата Вълкана Стоянова. Тук можем да видим как се е създала и първата кооперация в България земеделска през 1928 година. Виждаме и красивите стралджански майсторки на изписването на такачеството, на хубавите престилки натурални. Това е едно голямо богатство, което може би ще се вижда единствено тук в нашия край, в Стралджа и селата от Стралджа, нашата община. Тази година съвпада и с откриването на нашия народен събор Мараш пее и се надявам, че тази вечер ще има възможност много посетители на Стралджа, гости на Стралджа да видят нашия музей, с което ще допринесем за обогатяването на културата на нашето население, на нашите гости, да ще дадем възможност да се запознаят с живота на стралджаница през годините, което всичко тук е събрано от дарение, спомоществователства и издървателска дейност. Нека да прибъде нашия музей, нека тази нощ да има много посетители. Благодаря ви за вниманието. Успех! Голям интерес за посетителите се оказаха сценичната рокля на голямата и обичана певица Вълкана Стоянова, както и част от отличията, които е получавала през годините. Нейните вещи бяха предоставени на община Стралджа от нейния ученик Стоян Варналиев предходната година и сега официално бяха подредени и изложени в новооткритата сбирка.
Организаторите се бяха погрижили споменът за Вълкана да прозвучи на фона на едно великолепно изпълнение на песента «Алтън Стоян Войвода» от носителя на голямата награда от конкурса надпяване с песните на Вълкана Стоянова Симо Петров и кавала на Добри Матев. Любовта към тракийската песен, любовта и признателността на стралджанци към солистката на народния ансамбъл Филип Кутев Вълкана Стоянова бе показана за пореден път с тържественото откриване на паметник в нейна чест в родното й село Люлин. Откриването се състоя на 24 май на площада на така зеленото и китно село. Сред гостите, освен нейни съграждани, бяха сина на певицата, заедно с внука й, нейните ученици Стоян Варналиев и Дарина Славчева, както и колегите й от ансамбъл Филип Кутев. Като председател на инициативния комитет за построяване на паметника й, кметският наместник на селото Диньо Капитанов разказа предисторията, възникването на идеята за съграждането на реликвата, за активната подкрепа от страна на кмета на общината господин Андонов и приемане при сърце на идеята от скулптура Минчо Огнянов. Господин Капитанов сподели, че селото, макар малко по население и бит, е изключително богато на потенциален и духовен живот. От тук са произлезли много известни хора, както и малкото момиченце Вълкана, което от тук е тръгнало по големия път на изкуството, като прослави нашата страна по целия свят. Не по-малко чувствено и силно бе словото на кмета господин Митко Андонов, който сполучливо нарисува с думи образът на певицата. По-народному скромна и мъдра, топла и сърдечна, със своя вълшебен глас тя естествено и приятно ни пренасяше в едно време, което познаваме от спомените на родителите си, от учебниците и книгите, от приказките и легендите. Време, което е заредено с много енергия, красота, богатство на чувствата, благородство и мъдрост. Всеки път, когато искаме да се почувстваме българи, ние и сега имаме възможност да направим своя избор и да слушаме отново песните на Вълкана. Първо ще зазвучи кавалът в ушите ни в очакване на оня мек, трептящ като божествени звънчета глас, който се лее плавно, спокойно, нежно, непринудено и леко. А Вълкана, като че ли не прави никакви усилия за изпълнението на такива сложни песни, като с нощи си мамо замръкнах, няголна Милка думаше, женала е Дюлбер Яна, Алтън Стоян Войвода. Тя ще ни се усмихне, ще ни погледне с доброта и обич и ние вече сме нейни пленници. Господин Андонов припомни кога, как и защо Стралджа създаде, поддържа и развива конкурса надпяване с песните на Вълкана. Слушател и почитател на вълканиното изкуство да кажа, има събития, които предизвикват неподозирани чувства от всеки от нас. Днешната ни среща тук, в родното село на нашата обичана народна певица Вълкана Стоянова е едно от тях. Защото днес ние сме тук, за да засвидетелстваме принадлежността си към българският род, любовта си към богатото фолклорно наследство и желанието да го принесем чисто, богато и красиво през времето. Аз не съм специалист фолклорист, не съм музикант, не съм етнограф
но мога като обикновен слушател и почитател на вълканиното изкуство да кажа: Вълкана беше нашият народен гений в песнопението. Да, Вълкана остава нашият кумир, нашата легенда и ние винаги ще я споменаваме с обич. Ако днес откриваме паметник в нейното родно село, изграден изцяло с помощта на дарители, то е защото се чувстваме задължени да сторим поклон пред Вълкана, да изразим чувствата, преклонението, уважението. Нека не се притесняваме да дадем път на вълнението. Нека всеки от нас днес си припомни своите мигови с песните на певицата, да се даде сметка колко богат се чувства с тях, да признае, че тя е тази, която ни е дала един от най-ценните и запомнящи се уроци по родолюбие. И днес, в този исторически момент, мога с вълнение да кажа пред всички вас: откривам паметника на най-голямата певица на България, Вълкана Стоянова. Уважаеми дами и господа, драги гости, ще бъдат поднесени венци пред паметника на народната певица Вълкана Стоянова от господин Митко Андонов, кмет на община Стралджа. Веднага след откриването бе направен поклон първо от кмета, господин Андонов, след това от всички дарители, групата земляци от София и всички останали почитатели на творчеството и дали своя дан за паметника. Ние сме горди, че от нашето малко село започна големия път на великата Вълкана, допълни той сред ръкоплясканията. Народната певица Дарина Славчева, която без цялото си семейство изпълни песен от репертуара на певицата с много талант и любов към народното изкуство, като добави топли думи за своята учителка и кумир. Народната певица Вълкана Стоянова беше наистина един народен човек с богата душевност, с много положителни качества, чрез които, като искреност, доброта, сърдечност. Просто наистина народна певица не само заради това, че пееше народни песни, а защото наистина певица на народа, обичана от всички. Я на цвете брала изгора. Стоян Варналиев разплака кметския наместник Дино Капитанов, връчвайки му шепа пръст от гроба на певицата, с пожелание тя да бъде поставена в подножието на паметника. Той ни разказа за топлите спомени, които пази в себе си към Вълкана Стоянова. Тя изпяла едни от най-хубавите песни, като ги слуша човек, ще си каже на пръв поглед: абе, много лесни песни, дай да ги запееме. Обаче, когато започне да ги пее човек и да ги учи, нещо става страшно. Трябва да имаш на много добра подготовка. Добра подготовка или човек носи със себе си дадена от небето, или трудно се учи. А при нея всичко трябваше да бъде изработено. Естествено, имало някои остри забележки, които без тях няма как да мине, но в повечето случаи аз се подготвих сам, когато отида при нея, изпявам песента и чак тогава вече казва това може или това не може. Това е една много благородна идея да се направи един паметник на Вълкана Стоянова, защото тя го заслужава. Пак ще кажа, тя е тръгнала от това село и мисля, че ние всички трябва да се съобразяваме с това. Митко Андонов ми беше на самото погребение на Вълкана Стоянова, се обърна към мен и каза: Стояне, ние ще продължим конкурса. И ето, конкурса продължава. Ето тази благородна идея за този паметник, който ще бъде открит сега. Това са неща, които не могат да бъдат незабелязани. Мисля, че това е една от единствената певица, която има
това голямо внимание, защото тя го заслужава. А Стралджанци е едно хубаво градче, което аз много се радвам, че мога да ходя там. В Стралджа не може да чуеш само песните на Вълкана Стоянова. Да кажеш, че Алтанлъ Стоян Войвода е химна на града. Няма празник, няма празненство, без да се чуе тази фантастична песен. В Стралджа е едно място, където човек, ако иска да се срещне с истинския фолклор, моля да заповяда. Празника продължи в читалищния салон, където на сцената се качиха солистите на ансамбъл Филип Кутев и ансамбъл Въжички при читалище Просвета 1892 Стралджа. Бяха изпълнени песни на Вълкана, а празника приключи с вито хоро на площада, също като първия ден на Мараша. Двудневното тържество успя да докосне душите и сърцата на всички гости с интересни песни, танци и цветни носии. Кметът на община Стралджа, господин Митко Андонов, който като истински родолюбец вече години наред активно поддържа и подпомага провеждането на събора, той поздрави всички гости и в 10 часа започна конкурсната програма, в която взеха участие над 20 танцови колектива. На сцената в Стралджа се сменяха пишни буенешки костюми с ефирните момински лазарски носии, люшкаха се шопски, тракийски и северняшки танци. Първите, които събраха погледите на многобройната публика, бяха участниците във фолклорната група при клуб Дълголетие Стралджа, където най-възрастната самодейка с неукротим дух Калина е само на 81 години. Пъргави, красиви, неуморими на сцената бяха танцорите от Ромбана при читалище Съгласие 1862 Ямбол, които изпълниха своя женски шопски танц и смесен северняшки. Достойно представиха своето читалище участниците в групата Росна китка от Лозенец, като тропнаха своите трите пъти, Ганкино хоро и Ръченица. Отново много силно беше участието на танцов ансамбъл Божур Чарда. Гостите от състав Боляровче грейнаха с носиите и красотата си. Публиката удостои с ръкопляскания танцорите от Блатец, Средец, Омуртак и селото Полица. Приятна изненада бяха и представителите на танцов състав Всички стъпки Ямбол, а Зимница със своя ансамбъл Златен клас отново успя да впечатлят журито. Като домакини стралджанци показаха всичките 5 формации на ансамбъл Въжички. Багри, музика, младост и настроение се сляха в едно.
Без да се притесняват от палещите лъчи на слънцето, на сцената излязоха и фолклорните певчески групи от общината. Палаузовки избраха да изпеят "Рада за вода отива" и "Татари дойдоха". Със своята сериозна подготовка и добри гласови качества фолклорната група "Латинка" от Войника и група "Росна китка" от Чарда впечатлиха присъстващите, които щедро ги аплодираха. От няколко години на събора се организира и ревю на народните носии, което привлича вниманието на фолклористи и етнографи. Този път читалищата от Войника, Тамарино, Палаузово, Саранско избраха да представят женски носии, които датират от преди 80 години. Господин Николай Ников, като член на журито, ни разказа своите впечатления от тазгодишния събор. Марашпе го считам като едно дете, което от 79-та година до сега така съм директен и индиректен и организатор, и участник, и жури, и всичко това, което наричаме събор в днешните му измерения. Един от доаените на тези събори, Марашпе, дават онова, което ние наричаме етническо самосъзнание, онова, което ни прави българи, онова, което ни е съхранило през хилядолетието и което ще остане и след нас, дай Боже, разбира се. Но като виждам толкова млади хора, които да пеят и да танцуват, и особено впечатляващо беше днес, танцуват на сцената облечени, танцуват деца и сега продължават да танцуват на площада. Това означава, че фолклора ни е в сърцата на днешното поколение, което е най-важното. Около 15 часа след обяд председателят на журито, професор доктор Елена Кутева, поздрави всички участници. Уточни, че между тях е имало много интересни групи. Преди да обяви резултатите от класирането, тя прибави пожелания любовта към народното изкуство да се запази и съборът да продължава да събира най-ревностните си почитатели. Веднага след това последва и дългоочакваното награждаване. Във възрастовата група до 14 години за тракийските танци първото място спечели танцова школа "Всички стъпки" Ямбол, следват 2 втори места за детски танцов състав "Зеленика" Омуртак и детски танцов състав "Тополчане" село Тополица. На 3-то място е класиран танцовия състав на Болярово. В групата до 25 години класацията води танцов състав "Румбана" Ямбол, 2-ро място не се присъжда. На 3-то място за изпълнението на 3-те пъти е танцова група "Росна китка" Лозенец и самодеен танцов колектив "Феникс" село Чубра за танца "Гагаузи" на Мегдана. При сборните състави над 25 години първото място убедително печели златен клас "Зимница", заедно с групата за автентичен фолклор при клуб "Дълголетие Стралджа" и танцов състав "Блатец". Присъждат се и 2 втори награди за ансамбъл "Божур" село Чарда и младежки танцов състав "Странджанска жарава Средец". Журито присъжда специалната награда на ансамбъл "Въжички Стралджа". Наградата на кмета на общината Митко Андонов е за танцова формация "Славейче" Айтос. За трудността при избора на победител ни разказа и друг от членовете на журито, а именно носителят на световен Оскар за фолклор академик Крум Георгиев. Много стойностни състави видяхме, много хубави танци и аз пожелавам за до година този събор пак да бъде стожера на българската фолклорна култура и съставите, които се явяват тук, да се множат.
при всички конкурси, при всички класирания има оценени и не до там оценени, но журито се постара да даде награди на всички, които се явиха, така че аз мисля, че не би могло да се получи голямо разминаване, макар че ние в журито сме хора и ние грешим, но считам, че това компетентно жури реши нещата абсолютно по преценка на тяхни художествени достоинства. И всеки си заслужи своето място. И отново на площада се залюляха хората и отново млади и по-стари тропаха с едно и също усърдие, с една радост, за да докажат, че българския фолклор никога няма да се затрие, че там, където е имало събори като Мараш пее, народното творчество ще бъде извор на самочувствие и българщина. С много песни, танци, настроение и цветни багри бе тази годишния събор Мараш пее. Братчета, сейните